AlexBG и сега ще играем Майнкрафт. Този. Къде? До вечера ще има стрим. Хора, влязохме. Зомби! Маняци! Чакайте! Скочите! Не! Зомбите ме цепил, бе. Вай, хора. Как ме карат да вляза в мъцепането? Да вляза, да се нафармя с енчант брони на 100 и после да им бера сметката. Махай се, бе. Махай се. Махай се. Махай се от тук. Абе, и бе. Ти ще умреш ли, бе? Аре, аз съм известен, бе. Снете ме, бе. А това умре. Знаеш какво е? Маняк, влизай. О, прав си. Се разбием стената. Ага. Шматка. О, хора, извинете, че псувам, просто те направо ме ядосаха. Край. Сега ще видят тя. Тип. Айде. Те тия злодеи ме изкараха от сървъра. Ай, да ме. Сериал гащи. Ще влезем в друг. Ще са лоши. А ти кой е? Абе, аз съм бил тук. Бъди са. О, почай, не. Не тук. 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 И на този. Си. Така. Нормал сервер. Така. Survival. 6. Ай, 5. Ще ми се вкара много хора. Survival.
Бъзъкна се без IP. Крафването. Направих си мой. На стрима ще има доста повече Майнкрафт. 5 минути, добре. Заради. Хора, ето този сървър ще сме. Селце. Ми. Че имах една китма. Не, ето. Че тук малко тупох. За края на клипа ще видиш какво ще направя. Да го петва. За да може да си го отварям отвътре. За по-лесно гледачи. Не стана по моя начин. Чакайте, че така съм сложил. Това не беше от мен, хора, това беше котката му просто тръцна. Не ли кити? Да, котката ми се казва Кристина. Почакайте, ще се взема. Слагам 2000. Ще си направим стъкла. Добре. Чакаме това. Чакайте само да видя дали имам брадвичка. Не. Сега ще си направим една брадвичка и отиваме за дърво. Те уния докато ме бият. Ето брадва. Една брадва е крафтна там. Така. Айде да е. Не на меча, на... На това ще сложим меча. На другите ще сложим кирката. О, да, и хора, който влезе в този сервер и почна да ме бие, махам го. Аз имам бая моркови. На това място ще е брадвата. Брадвата. Ето. О, видяще вече някой влезе. Бич, какво става? Чакай. Чакай. Ще го ударя. Какво стана? И махна се. Добре, ние си отиваме за дърво. Чакай. Не мога да трепя. Не знам защо. Мисля до тук да е този клип. Чакайте, бях ви обещал нещо за края на клипа.
И сега ще го видите. Чайте само да намеря ония сървър. Да кажем, че бил. Не. Ето не. Не беше този. 5 от 6 някъде май беше. Да. 5 от 6. Нищо. Ай ще се посетим един фейтоя. Мисля. Така. Влизаме по-точно. Който хора, ще съм да видя. Този стрим ще почне от 5:30. И я пиеца искам. Ай сега трябва да се измъквам. О, този сървър не е лош. Мисля да поостана. Маня, как сила? Извиня, че съм направил. Ще вляза в нази къщичка там. Ай да, някой ма стреля. Ая, оцелиха. Какво ме става, бе? Тъпани! Шо ме цели, чове? Ах ти маняк. Ти що ме цели, бе? Еся. Ти на бомбля един не мог. Жуди. Яш, бой, прасе! Този сървър не е лош. Ами до тук ще е този клип, хора. Благодаря ви, че гледахте. Аз бях Титан XBG, вие бяхте хора. Ще съм да ме заведе. И чао!